Здравейте, мили дечица! Аз съм Кака Ажда и съм щастлива, че отново съм с вас и вие сте с моя канал Приказки с Кака Ажда. Направих една кратка пауза, защото всъщност ми се наложи да отсъствам за мъничко от града. Ще ви разкажа една много малка история, за да ме извините за моето отсъствие. Намерих съвсем скоро едно мъничко птиче, което беше ранено, беше бебенце и не можеше да лети. Впоследствие го заведох на ветеринар с моята приятелка Диана Бедросян и ни казаха, че това е защитен вид птица и се казва бързолет. Наистина беше едно малко бебенце, предписаха ми антибиотици, след което аз го взех вкъщи, но понеже знаете, че си имам котарак, имам си и домашен гларус и трябваше да го опазя от тези две животни. Успях някакси да го прибера в един кашон, да му давам водичка с едно тампонче, тук отгоре върху чокчицата, там са неговите нозрички. Не знам дали успях да го нахраня, взех едни червечета, които той не искаше да изяде. Хранех го с една пинсета в устата. Сложих му суха храна за бебета птици, дано е ял от нея. Но всъщност, обаждайки се на дивите животни, които опазват тези видове, те ми казаха, че трябва да го изпратя в София по автобус. Но не можех да си представя всъщност, че ще изпратя по автобус тази малка душичка, защото се страхувах, че може да умре, пътувайки толкова дълги часове, без вода, без грижа. Затова аз и моята приятелка Краси Червенкова тръгнахме на следващия ден, съвсем рано сутринта за София. Тръгнахме да го водим към доктор Мила Бобадова в София, или както всички я знаят, козата Ани и нейната клиника Добро хрумване, която работи с дивите животни. Оказа се, че е малко дехидратиран нашия бързолет, който кръстихме всъщност Пролет, защото го намерихме пред галерия Пролет и малко паразити е имал, но ще се оправи и се надявам съвсем скоро да полети свободен и да живее на място, което той най-обича, да е в природата, да е сред природата. Разбрах много любопитни неща за бързолетите, а именно, че те прекарват целият си живот в летене, дори спят летейки и само когато се размножават, спират. Това беше сега за моя бързолет Пролет и приказката, която съм ви подбрала днес от страхотната книга на Колибри, Златна книга на приказките, е 12-те месеца. Славянска приказка. В едно малко селце живеела една жена, зла и скъперница, с дъщеря си и с доведената си дъщеря. Дъщеря си обичала, но доведената с нищо не можела да й угоди. Каквото и да направи горкото дете, все не е така, както трябвало. На където и да се обърне, все не е на тази страна, дето трябвало. Дъщеря й по цели дни се излежавала на пухената постеля и ядяла сладки корабийки, а доведената от сутрин до вечер не можела да седне. Ту вода мъкне, ту клони от гората докара, ту на реката пере, ту в зеленчуковата градина лехите плеви. Знаела тя и зимния студ, и лятната жега, и пролетния вятър, и есенния дъжд. Затова, може би, се паднало да види на един път всичките 12 месеца. Било зима. Месец януари. Толкова сняг се натрупал, че пред вратите трябвало да се разрива с лопати, а в гората дърветата до половина били в преспи и дори когато ги връхлитал вятър, не може ли да се клатят. Хората си седели в къщите и палели печките. В такова време при вечер злата мащеха открехнала вратата, видяла бурята как мете, а след това се върнала до топлата печка и казала на доведената си дъщеря: да отидеш в гората за кукичета. Утре сестра ти има имен ден. Погледнала момиченцето мащехата си. Шегува ли се или наистина я праща в гората? Сега в гората е страшно. А пък и какви кукичета сред зима? По-рано от месец март, колкото и да ги търсиш, те няма да се покажат. Само ще загинеш в гората, ще загинеш в преспите.
А сестра й казала: и да загинеш, няма кой да плаче за теб. Отивай и да не се връщаш без цветя. На ти кошничка. Заплакало момиченцето, завило се в скъсано шалче и излязло от къщи. Вятърът навявал сняг в очите му, късал шалчето, вървяло то, едва се измъквало краката от преспите. Наоколо ставало все по-тъмно, небето черно, ни една звездица не гледала към земята, а земята била едва по-светла. Това било от снега. Стигнало гората, тук вече било съвсем тъмно и ръцете си не можеш да видиш. Седнало момиченцето на едно съборено дърво, все едно мислело си къде ще замръзна. И изведнъж, далеч между дърветата, блеснала светлинка. Сякаш звезда се била заплела в клоните. Станало момиченцето и тръгнало към тази светлинка. Потъвало в преспите, катерало се над съборените дървета. Дано само, мислело си то, не угасне светлинката. А тя не само, че не угасвала, ами светела все по-силно. Дори замирисало на топъл дим и се чувало как пръщят съчки в огън. Момиченцето забързало и излязло на една полянка и се смаяло. На полянката било светло като от слънце. Насред полянката горял голям огън, кажи речи до небето. А ако около него били насядали хора, кой по-близо, кой по-далеч от огъня, седят и си приказват тихо. Гледало ги момиченцето и си мислело: какви са тези хора? На ловци не приличат, на дървари още по-малко. Били пременени в златошити и среброшити дрехи, а други в зелено кадифе. Почнало да ги брои, преброило 12, 3 стари, 3 възрастни, 3 млади, а после 3 още съвсем момченца. Младите били до самия огън, старите по-отстрани. И неочаквано един от старците, най-високият, брадат, с големи вежди, се обърнал и погледнал към момиченцето. То се оплашило, искало да избяга, но било късно. Старецът високо го запитал: ти откъде си дошла и какво търсиш тук? Момиченцето му показало празната си кошничка и рекло: трябва да набера в тази кошничка кукичета. Старецът се засмял: през януари ли? Виж какво си намислила. Не съм го измислила аз, рекло момиченцето. Изпрати ме тук за кукичета моята мастриха и ми заповяда да не се връщам с празна кошница. Сега всичките 12 мъже я погледнали и заговорили помежду си. Стояло момиченцето, слушало, а думица не разбирало. Сякаш не разговаряли хора, а дърветата шумели. Приказвали и млъкнали. Високият старец се обърнал пак и попитал: ами, какво ще правиш, ако не намериш кукичетата? Те по-рано от месец март няма да се покажат. Ще остана в гората, рекло момичето. Ще чакам месец март. По-добре да замръзна тук, отколкото да се върне вкъщи без кукичета. Казало това и заплакал. И изведнъж един от 12-те, най-младият, весел, с наметнат на едното рамо кожух, станал и отишъл до стареца. Братко Януари, отстъпи ми за 1 час мястото си. Старецът погладил дългата си брада и казал: бих ти го отстъпил, но март не може да пререди февруари. Добре де, измърморил друг старец, целият чорлъв с разрошена брада. Отстъпи му, аз не възразявам. Ние всички добре познавахме момиченцето. То на реката над ледената дупка ще го срещнем с кофа, ту в гората с товарик дърва. То е познато на всички месеци. Трябва да му помогнем. Добре, както кажете, рекал Януари. Тропнал той по земята с ледената си тояшка и заговорил: стига вече не разпуквай, леден студ корите. Стига вече да замръзват враните в горите. Стига хората да зъзнат в къщи изпокрити. Млъкнал старецът и станало тихо в гората. Спрели да пукат от мраз дърветата и завалял гъст сняг на големи меки парцали. Хайде сега, твой ред е, братко, казал Януари и дал тояшката на по-малкия брат, чорлавия Февруари. Февруари тупнал с тояшката, тръснал брада и започал: ветрища и бесни хали, вдигайте се, вейте се, вихри, бури, урагани, посред нощ, вилнеите, нека
тъпнат небесата да пищи полето и със снежен тор земята вредом наторете. И щом казал това, зашумял веднага в клоните мокрият вятър. Завъртели се снежните парцали, завъртели се над земята бели вихрушки, а Февруари дал ледената тояшка на по-младия брат и рекал: сега е твой брат, твой ред, братко Март. Взел по-младият брат тояшката и тупнал с нея по земята. Погледнало момиченцето. Това вече не било тояшка, а голям клон, целият напъпил. Усмихнал се Март и запял звънливо с младежкия си глас: тичайте, бързи рекички, локви, и вие се разлейте, мравки, излизайте всички, минаха вече студовете. Мечката тръгна в гората, пее в клоните птичка, вместо снега по земята. Ето, разцъфна кукиче. Момиченцето дори плеснало сърце. Къде се дянаха високите преспи, къде са ледените висулки, които висяха по всяко клонче? Под краката му сега била мека пролетна пръст. Наоколо капе, тече, шурти, пъпките по клоните са надули и през тъмната кожица запнадничали първите зелени листенца. Гледало момиченцето. Не можело да се нагледа. Защо стоиш? Попитал Март. Бързай, че братята ни подариха само един час. Момиченцето се опомнило и хукнало да търси кокичетата между храстите, а пък те били навсякъде колкото щеш. До храстите, до камъните, по хълмовете, накъдето погледнеш. Набрало то пълна кошничка и пълна престилка и бързо пак на полянката, където горел огънят и седели 12-те братя. А там вече нямало нито огън, нито братя. Било светло, но не както преди. Не било светло от огъня, а от пълния месец, който бил изгрял над гората. Съжалило момиченцето, че нямало на кого да благодари и се затичало към дома си. А месецът заплувал след него. Без да усеща краката си, стигнало то до вратата и щом влязло вкъщи, зад прозорците веднага забучала зимната буря, а месецът се скрил в облаците. Вече се върна, попитали го мащехата и сестрата. А къде са кукичетата? Момиченцето не отговорило нищо, само изсипало на миндера кукичетата от престилката си и сложило до тях кошничката. Мащехата и сестрата се смаяли. Но отде си ги взела? Разказало им момичето всичко както си било. Слушали и двете, клатели глави и вярват, не вярват. Мъчно е да се повярва, пък и ето на миндера цял куп кукичета пресни и синкавички и лъхало от тях на пролет. Спогледали се майка и дъщеря и попитали: а друго нищо ли не ти дадоха месеците? Че аз нищо друго не исках. Глупачка с глупачката, рекла сестрата, да се срещнеш наведнъж всички 12 месеца и нищо да не поискаш, освен кукичета. Ех, да бях аз на твое място, знам какво щях да поискам. От един сладки ябълки, круши, от друг зрели ягоди, от трети бели гъбки, от четвърти пресни краставички. Умна си, мищерко, казала мащехата. През зимата цените на ягодите и крушите са високи. Щяхме да продадем всичко и колко пари бихме взели, а тази глупачка, кукичета домъкнала я се облечи по-хубаво дъще и иди на тази поляна. Теб няма да те излъжат, макар да са 12, а пък ти една. Де ще ме излъжат, отговорила щерката и бързо се облякла. Майка я извикала след нея. Тори си ръкавичките, кожухчето си закопчай. А щерката вече била излязла, отърчала в гората. Вървяла по следите на сестра си, бързала. По-скоро мислила си да стигне до полянката. Гората ставала все по-гъста и по-тъмна, преспите все по-високи, съборените дървета били като стена. Ох, помислила дъщерята на мащехата, защо ми трябваше да идвам в гората? Щях да си лежа в топлата постеля, а сега ходи и мръзни, че може и да загинеш тук. И щом помислила това, видяла надалеч светлинка, сякаш звезда, вплела се в клоните, тръгнала тя към светлинката, вървяла и излязла на полянката. Насред полянката горял голям огън, а около огъня били насядали 12-те братя, 12-те месеца. Седели и тихо си приказвали.
Отишла дъщерята на мащехата до самия огън, не се поклонила, не казала любезна дума, а си избрала място, където е по-топло и седнала да се грее. Млъкнали братята. Станало тихо в гората и изведнъж месец януари тропнал стояшката по земята. Ти коя си? Попитал. Откъде се взе? От къщи, отговорила дъщерята на мастихата. Вчера сте дали на сестра ми цяла кошница кукичета, сега и аз дойдох по нейните следи. Твоята сестра я познаваме, рекал месец януари. А теб не сме те виждали лицето. Защо си дошла при нас? За подаръци. Нека Юни ми насипе в кошничката ягоди, ама да са по-едри, а Юли пресни краставички и бели гъби, а пък август сладки ябълки и круши, а месец септември озрели орехи. Чакай, рекал месец януари. Не може лятото да дойде преди пролетта, пролетта преди зимата. До юни месец още е далеч. Сега в гората аз съм господар. Ще царувам тук 31 ден. Какъв е сърдит, казала дъщерята на мащехата. Че аз не съм дошла при теб. От теб, освен сняг и скреш, нищо не може да се очаква. На мен ми трябват летните месеци. На Васил се месец януари. Търси лятото сред зимата, рекал той. Замахал с широкия си ръкав и се вдигнала буря в гората, от земята до небето. Замъглила и дървета, и полянката, където седели 12-те брати. Оплашила се дъщерята на мащехата. Престани! Извикала тя. Къде ти? Завъртяла е вихрушката, ослепила и очите, спряла дъха и сринала се тя в една пряспа и там я затрупал снегът. А мащехата чакала дъщеря си, гледала през прозорчето, излизала на вратата, нямала я и това си е. Облякла се тя по-дебело и тръгнала към гората, но мигър можеш да намериш няколко в гъсталаците сред такава вихрушка и мрак. Вървяла, търсила, докато и тя замръзнала. Така си останала в гората да чака лятото. А доведената дъщеря живяла дълго, пораснала, омъжила се, отгледала деца и разправя, че около къщата си имала тя градина, каквато няма в цял свят. В тази градина по-рано, отколкото всички други, нацъфтявали цветята, озрявали ягодите, ябълките и крушите. В жега там било прохладно, в буря тихо. На тази стопанка всичките 12 месеца едновременно гостуват, думали хората. Кой знае? Може и така да е било. Надявам се, че приказката ви хареса. Прегръщам ви и ви целувам. До утре!